кои са режисьорите, статистите и истинските герои в обществения филм на нашия живот. Зад кулисите с Гергана Никленова. Гледайте! Започваме! Защо перата първо в това да започне? Да, като бях 6-7 клас, като играехме матч, така си измислихме пракоре. Един Лъчезар си му викахме Лъзата, мен Петър от Петър от там. Няма никаква символика в този прякор, идва си от моето име Петър. И така си ми остана за годините като по-съкратено. Имаш интересен род. Нека да видим миналото, за да разберем бъдещето. Можеш ли да разкажеш за дядо ти, прадядо ти? Значи първо прапрадядо ми е поп Георги Стоянов Джелебов. Той е, може да се каже, най-големият революционер в Бургаския окръг. Той е отровен от гърците по време на борбата за независима църква. Той е един от първите радетели в тази борба. Той е чел първи молитва без да спомене патриарха. Многократно е задържан в Конаци, има книги за него, той е дал, дарил е мястото за собствената си къща е дарил, където е направено първото българско училище и първата българска църква в Бургас. Това са храм църквата Свети Кирил и Методий и училището Свети Кирил и Методий, първите училища в Бургас. Това по време, когато е живял той, е било е елинизирано е Бургас, по-много гърци са живели, учили всичко на гръцки. Българите са живели повече в Странджа, след което нали, се преселват и тракийските бежанци след това в Бургаска област. Но българщината, езика, ученето нали, в училището на български език и българската църква тръгва от моя прапрадядо, който е дал живота си за тая борба. Той е отровен после от гръцките владици. Има книги, където го наричат непокорния поп и така нататък. Той е бил, може да се каже, като мен непослушен. И не се е влиял от репресиите, които са упражняли върху него, защото освен, че гърците постоянно са правили интриги пред турските власти, нали, за да бъде задържан, както той впоследствие започва да се включва и в народосвободителната борба. Дори за това нещо не мога да твърдя, но се говори, че това е единственият човек от нашата област, от Бургаска област, който се е срещал с Левски по време на комитетите. После неговия зет, който е, се казва Коци Низамов, той е първият книжар в Бургас. По време на Балканската война, по която сме освободили Одрин, той е бил назначен за финансов управник на Одрин, защото се е славил със своята честност. Моя дядо е офицер в царската армия, осъден от Безнародния съд. Отнети са книжарници, всичко са оставени на улицата, майка ми, нали, моето диди. Баща ми е виден синдикалист, той почина миналата година. Беше председател на синдиката в Петрол, като стана известен с това, че изравни всички заплати от директора до чистачката в права наклонена линия, защото в началото заплати са били много високи, нали, директора, заместник директора на главния студио, след това рязко падат. Той слага една права линия и ги изравнява всички. Днеска още хора ма срещат, негови подчинени, които говорят само хубави неща за него, защото в последствие, благодарение на неговото увеличение на заплатите, получават сега в момента една нормална, достойна пенсия, която много българите не получават. Това ми е една от, може би, най-добрите учителки в Бургас. Много известна, Елена Найденова. Така, тя е незамова, но е известна с презимето си Найденова. Тя се заема с най-тежките случаи. По принцип, за деца, които са болни от синдром на Даун или други такива, където им е трудно да запаметяват, които искат да ги преместят в помощни училища, тя ги възстановява и успява да ги вкара в пътя, да се казва. Днес ти си съпруг и баща. Разкажи за твоето семейство сега. Моето семейство, жена ми е завършила счетоводство и контрол. В момента полага изпити за експерт-счетоводител, иска да стане аудитор, което аз я подкрепям изцяло. Детето ми е Лена, се казва, на майка ми. Тя е на 3 години и половина. Стана на 3 години това лято, докато бях аз в ареста тук в Пловдив.
мога да кажа, че имаме едно много приятно и щастливо семейство с едно много живо и жизнерадостно дете, което благодаря на този, който е горе, че ми го е дарил. Мисля, че за мен материалните неща са под духовните. А как коментира, как гледа на това съпругата ти? Тези неща са арестите, липсваш на семейството. Подкрепи ли ти в тази революционна, бих казала, кауза? Разбира се, тя ме подкрепя. Трудно е, разбира се, липсата ми на мен като глава на семейството, като човек, който помага за издръжката и за развитието на това семейство. Аз си липсвам съответно, както миналата година, когато бях задържан за гражданските арести на границата на мигранти. Към днешна дата съм напълно оправдан. Имам 4 месеца домашен арест през това време. Бизнеса на семейния бизнес също много страда. Бяха ни блокирани няколко акаунти, които имаме от 7-8 години в B2B сайтове, докато бях тук в ареста, поради невъзможност да отговорим на едни съобщения. Трудно е, но се борим. Продължаваме се борим. Мисля, че репресиите не са успяли да ме отклонят въобще от борбата. Частни бизнес имаш, казваш, защото много от хората и така в казионните медии не казват, че ти си изкарваш прехраната с честен труд и се опитват да те очернят това, че получаваш пари от разни други организации, от така други държави и така се издържаш. Да кажем, че ти имаш частен бизнес и той не е свързан с какво се занимаваш? Нашия семейен бизнес е, занимаваме се с търговия, главно с износ и вътрешнообщностни доставки за дървен материал, дърва за огрев, камъни, гнайс, желязо, прокат и така нататък. Ние купуваме и сме препродаваме. Ние не сме производители, ми сме просто прекупвачи и препродаваме в Западна Европа, в арабския свят, в Съединените щати, в Канада. Това е нашия бизнес, с това се занимавам. Аз по принцип мога да се кажа, че съм част от... Когато започваш този бизнес, майка ми го и баща ми го започнаха, но той не беше разраснат извън България. Аз мога да се кажа, че го развих изцяло в насоката на износ. Какво казваш, нали, няколко пъти, зрителите го знаят, но все пак по време за изолацията, за ареста, какво разбра тогава за себе си? Защото това е време, когато човек много мисли, тогава си извергна, тогава си проверяваш приятелите, защото предполагам, че много ще се отдърпват. Така да направиш една равносметка за това време. Ами, мога да кажа, че имах достатъчно време да мога да се наредя мислите в главата. Смятам и тогава смятах и продължавам да смятам, че съм изцяло на правилна посока. Просто успях да планирам нещата, които в момента съм започнал да правя. Приятели, поне на това нещо съм богат, имам много приятели, въпреки многократните опити от държавните институции да те разгониха 2-3 протеста пред окръжен съд в Пловдив, докато се гледаше мярката ми за неотклонение, бяха забранени протести, в Асеновград имаше репресии срещу хората, които идваха да протестират пред съда за моето освобождаване. Въпреки това, момчетата издържаха и продължават да са на моя страна и мога да разчитам на тях. Учил си право. Как избра правото? Завърши ли го? Какво се случва с това ти друго начинание? Ами, правото, останаха ми държавните изпити вече. Мога да се похваля, че ако някой познава, нали, доцент Гунева, имам 6 при нея, при наказателно право, успях да се науча, докато бях в ареста, поне това успях като да извлека като полза. Имах достатъчно време да се науча перфектно за този изпит, който е един много тежък изпит, може да се каже, че който завърши, който вземе този изпит, може да се каже, че лесно завършва право. Държавните изпити са лесни в сравнение с този изпит. Правото за мен е... Аз харесвам правото, защото то ти отваря очи. В началото бях започнал да уча фармация, но се отказах, защото не ми беше интересно. Промених си много възгледите благодарение на правото. Смятам, че това, което се практикува в момента в България, няма нищо общо с теорията на правото. Но аз съм амбициран да променим нещо в тази държава, защото държавата ни върви само надолу. Народа е обезверен, не вярва вече нито в дявола, нито в Бога. И мисля единствено, много хора казват, защо народа не се бори срещу те, които репресират, които оставят на това положение на просешка тояга. Просто народа е поставен в такова положение, че да мисли
дали ще има до вечера от насъщния да нахрани децата си и затова няма време да мисли за такива обществени неща. Продължиш ли с правото като практика или с бизнеса, или двете ще се опиташ да синхронизираш по някакъв начин? Смятам, че не искам да се изплювам в лицето си, за да и да практикувам правото в, по начина, по който се практикува в България. Не искам да ставам нито адвокат, нито съдя, нито прокурор. Смятам да практикувам правото си чрез създадените от мен неправителствени организации, като ще се борим за промяна на самата правова система, сама закона и за повече контрол върху съдебната власт. А какво друго не знаем за тебе? Защото казах един друг образ на Петър Низамов, правим сега, като хобита, предпочитания, музика, филми, кино. Защото ти също си човек от плът и кръв, виждаме интелигентен, а не си тоя лумпен, който се опитваха години наред да те изкарват. Ами, може да се каже, че като филми харесвам историческите филми. Още от малък, когато бях много малък, баща ми ме запали по историята и по географията. Като бях малък, той ме взимаше в неговата стая и по цял ден ми пускаше исторически филми, спираше на пауза, разказваше ми и ми запали интереса от тогава. Аз гледам постоянно исторически филми, много ми са интересни филми за времето през, по време на комунистическия режим, за времето преди първата половина на 20 века, както и 19 век. Това са ми най-интересните. Също политическите идеологии са ми голям интерес, като смятам, че от всяка политическа идеология може да се извлече положителното, за да се постигне максималното и оптималното за нашия народ. Искам да добавя и да използвам вашия ефир, да популяризирам една кауза, която в момента съм започнал. Искаме да изградим една стройна организация за събиране на помощи за бедните. Всеки има стари дрехи, останали от децата, всеки има стари дрехи от възрастни хора, стари телевизори, стара техника, която изхвърлят на буклука. Ако ние успеем да направим такава организация, както в момента сме започнали, организацията е инициативата се нарича Направи добро, и е към нашата неправителствена организация Български юридически комитет за защита на гражданите с правна средства, като целта ни е във всички областни градове да се направи координатор, един склад, където да се складират тези неща и според най-нуждаещите да се разпределят тези неща. В момента сме започнали коледна кампания и в момента организираме това. Това се занимаваме от години, медиите не го показва, защото не им е изгодно, тъй като аз те ме смятат за враг. Особено BTV, когато миналата година помогнахме на една жена с три деца, които бяха отнети поради бедност от Сливен. Те бяха направили един репортаж, който нали, да покажа за какво е положението, но явно на следващия ден някой му стана неудобно от социалните работници и те се опитаха да им измият очите след това. На следващия ден издадоха статия, че имало щастлива развръзка, че са върнати децата, че са осигурили жилище, което беше абсолютна лъжа, след което ние направихме някакво интервюта с жената, показахме ги, популяризирахме ги в интернет. След което те се обаждаха въпросната журналистка, която направи статията, се обаждаше на жената, която беше потърпевшата, заплашваше я, казваше, че аз съм им бил техен враг, как е възможно те да приемат помощ от мен, че тя била неблагодарница, че толкова неща били направили за нея и тя се обръщава после срещу нея, тя ми се обади след това разплакана и ми разказа цялата. Оттам вече тръгна личния коври, след като аз разказах и тази случка и въпросната журналистка, която беше заплашвала Дания Танасова от BTV, която отговаря за Бургаска област, мисля, че репортажите. Тя беше човека, който я заплашваше, след което започна да стана и личен конфликт, а след да усем принципен, защото имахме принципен конфликт с БТВ, поради мигрантите, които те защитаваха, въпреки престъплението, което те извършват в Европа. Но след този случай стана и личен конфликт. Виждате този случай в Асеновград, който стана тази провокация, която искам да кажа, че към днешна дата има малко светлина в тунела. Образувано е досъдебно производство срещу оператора на BTV Петър Джанаваров за набедяване, че ме е набедил, че съм го ударил, че съм извършил хулигански действия за унищожаване на чужда движима вещ, за това, че ми блъсна телефона, който падна на земята, и за това, че ме удари в лицето и ми причини лека телесна повреда. Към днешна дата ще се води разследване срещу него, което е една светлина в тунела за мен.
Казваш, ти си председател, освен на Български юридически комитет за защита на гражданите, освен че събираш такива смисъл дрехи, предмети и така нататък, освен че защитаваш някакви права, смисъл предвид на тази жена с децата, какви други случаи, с каква друга юридическа подкрепа оказваш на българите? Главно, с което действаме, с този от името му идва, че юридически комитет за защита на граждани с правни средства. Тоест, това е фактическата организация, правната организация, с която ние въздействаме върху статуквото чрез правни средства. Тоест, чрез петиции, чрез сигнали, жалби и подписки и така нататък. Но главно с ние в момента защитаваме правата на майки, които социално подпомагане и закрила на детето са им отнели децата неоснователно. Започнахме тази инициатива главно, защото видяхме, че от закрила на детето главно отнемат децата на българки, бели, хубави деца, за които чужденците плащат по 20 000 евро, за да могат да ги установят. И предполагам, че са плащат и една още по-голяма сума под масата, за да бъде направено това нещо. Тъй като на циганите, на ромите... Да не... Те са и цигани. Да. Има и роми, има и много цигани. Смисъл, те са много различни етноси. Аз имам приятели цигани, които се обиждат, като им кажеш ром. Така че нека да така... Аз смятам, че е неправилно да се наричат роми, тъй като роми са много малка част от циганите. Пък и цигани не е обидна дума. Аз искам да кажа, че аз не съм против циганите, аз съм против мангалите. Самите цигани, като учените в циганската махала, и като те самите знаят кои сред тях са мангали, те самите са против тях. Те самите цигани казват, че мангалите трябва да се мачкат. Но мангал не означава етнос. Мангал не означава. Мангал е личност, да. Може да е и българин, може да е турчин, може да е и помак, може да е и циганин. Но това е човек, който извършва престъпление, който... А примерно с такива много десетки случаи има предвид на нашата съдебна система, както знаем. Предвид на, примерно, частни съдебни изпълнители. Идват ли хора с такива проблеми, дето са набедени? ВИК, топлофикации, енергото. На такива хора от такова естество помагате ли? Да, също започнахме скоро да помагаме на тези хора. Дори тук след няколко дена ще има един протест пред Бургаския районен съд, който и ние сме част от организаторите, срещу член 410-411 от ГПК за така нареченото заповедно производство, където повечето всичко се извършва при закрити съдебни заседания и с другата страна няма възможност да успори аргументите на отсрещната. Ти си председател също и на другата неправителствена организация Свободна Европа срещу предателите. Да. Там какви са целите, задачите? Това е фактическата организация. Както стана въпрос, Български юридически комитет е юридическата организация, с която действаме с правни средства. Това е фактическата организация, с която организираме протести, акции, граждански патрули, отряди на границата. Това е общо взето фактическата организация, с която искаме да въздействаме главно чрез младите хора, не чрез правни средства, а чрез обществен отзвук главно. Това е организацията, с която организираме събитията. А контактувате ли, как си съдействате с други организации, защото виждам, аз поне, като журналист следа тези процеси и виждам, че има много сериозни граждански движения вече. Нали, като започнем с Боец, Свободен народ, Воински съюз, момчетата идваха, правихме интервюта, БНО Шипка, Квартал, в Пловдив има такова движение, движение Възраждане. Общуваш ли с тези движения, вашите неправителствени организации? Защото наистина съединението прави силата според мен, ама да попитам все пак, до каква степен си взаимодействате? Взаимодействам само с организации, за които съм изпробвал и които са доказали пред мен, че са истински, че държат на възгледите си и на идеите си, а не го правят с някакви комерциални или материални цели. За някои от тези изборените организации вече съм се разочаровал. Не искам да говоря сега и в ефир, защото ще бъде сметнато като все едно говоря зад гърба им, но голяма част от организациите в България са подлоги и са фалшиви. Те са както партиите в България. Когато падна през 89-та година, когато падна комунистическия режим, самите кадри на БКП и на Държавна сигурност, те си направиха партиите, те направиха СДС, те направиха ДПС, те направиха всички партии, са едно. Те са БКП и Държавна сигурност. Защото ако се разгледаме лидерите на партиите, Красимир Каракачанов от ВМРО,
той е агент Иван от Държавна сигурност. Волен Синоров, той е главен редактор на работническо дело. Бойко Борисов, агент Буда. Ако започнем да ги изброяваме, всичките Петър, са... Стоянов, Виктор, било бъде. Да. Всичките са агенти. За какъв плурализъм си говорим? За каква демократична, съюзна демократически сили? За каква промяна си говорим? В България имаше подмяна, нямаше промяна. Ако в България имаше истинска промяна, България не щеше да е на нивото на Чехия, на Полша и на Унгария. Защото ние започнахме, може да се каже, че от равен старт с тях. А как разбираш кои от неправителствените организации? Пробата и грешката. На всички допуснах до себе си, но някои от тях ме предадоха и съответно разбрах, че някои имат комерциални цели. Не искам да говоря точно кои. Искам да кажа организациите, които съм със сигурен, че са истински и държат на идеите си от Пловдив, Православна Зора, мотористи, че Вагабонд и Велика България, Hells Angels, има още организации в София, от Орландовци има една сериозна организация, която беше направила протести, големите протести, където имаше дори бунтове в Орландовци срещу циганското насилие. Още в няколко организации във Варна, на които мога да се разчита. Тръгвам, мога да се кажа, че сега из България да обединявам останалите истински организации. Надявам се да няма такива, които да са предатели сред нас, защото най-опасното и най-страшното е това да вкараме предатели сред нас, защото тогава нищо няма да постигнем и се въртим в един опорочен кръг. Добре, а ти смяташ да правиш съпротивата си чрез неправителствения сектор и такива граждански движения или след време да се прерасне в политика, защото демократичният начин, нали, ние сме парламентарна държава, партия, взима се властта, сменя се статуквото. Какъв път мислиш? Някакъв вид партия от движение гражданско или изцяло в опозиция в неправителствения сектор да има съпротива? Първо искам да кажа, че моите организации със сигурност не са паравоенни. Ние не целим насилствено сваляне на властта. Ние не сме антидемократични и така нататък. Ние сме за избори, за пряка демокрация, за повече права на общество. Да си воюва това нещо, трябва да влезеш в парламента да примахнеш законите. И другото е революция за мен. Това, историческите от това са, няма... Историята го измислила, не мога да измислим топла вода. Мисля, че може и след известно време, ако наистина намерим правилните хора, с които да тръгнем, може би ще се ориентираме към политиката. Но не защото искаме да ставаме част от това нещо, макар че това един по един или друг начин е изплюване в лицето ни, защото аз по този начин до сега съм бил чист и пред хората и изведнъж, ако стана политик, хората ще кажат, че това е поредната манипулация, поредният цирк, който се разигра пред тях. Зависи какви ще ти са делата, как ще противопоставяш, иначе само ще има протести, какво от това? Виждаме, че с протести много неща не са подеми. Абсолютно нищо не се постига, тъй като държавата много лесно ги смачква. ГЕРБ вече обладаха държава, тя мафията си има държава, това не е тайна за никого. Ето сега е конгреса в неделя, то БКП, ГЕРБ си едно и също, нали, вожда и това е положението, държавната буха. България никога не е падала. България е една от държавите, където комунизма абсолютно никога не е падал. Просто те си назначиха техните хора за различни. Направиха бившия комунист, стана демократ, за една вечер стана от комунист-социалист, от комунист стана в ДПС. Така че това е България. Но на въпроса да се върна, смятам, че след известно време, ако аз събера правилните хора, може да се ориентирам към политиката, където да се борим вече на техния терен. Срещу истинските злосторници, които караха народа ни в това положение. Защото хората много казват, няма алтернатива. Ето сега, Бойко, нали, Гърневски прави изявления. Ще има Бойко 4, 5, 6. Народа вече поудява от това нещо. В Пловдив, тук, кмета, насякъде, зулуми, кражби. Обаче хората казват, кажи кой бе, няма алтернатива. Затова смятам, че ако направиш партия, защото нямаме и лидери, а ти си лидер, хората ще имат някаква алтернатива. Защото сега, другата алтернатива в момента, с днешна дата, която има претенция, това е Слави Трифонов, но някакси то статуквото. Да, и аз така смятам, че в началото си мислех, че може би има нещо честно в него, но в последствие видях според действията му, че наистина може би това е един параван просто, който се е използвал от Бойко Борисов и от правителството,
да се откланят гласове, които последствия да се влият в него, както стана и с Николай Бареков. Ако си спомняте с неговата партия, в момента в който влезе в парламента, те до тогава казаха, че Бойко е престъпник, трябва да бъде вкаран в затвора и така нататък. Дори по-силни думи се използваха, че трябва да бъде обесен и така нататък. Той влезе в парламента и на следващия ден те се отказаха и се вляска в ГЕРБ. Той че каза, че може би Слави Петрухов е поредния човек, който обслужва интересите. Аз мога да гарантирам на моите поддръжници, че аз никога няма да кликна и никога няма да стана част от това статукво. Аз съм се борил, лежал съм за България, парал съм за България и ще ставам за България. Имаш ли подкрепа все още и какъв е интересът на международни такива общности, организации? Защото все пак в това, че сме в Европейския съюз, до някъде е и някакъв плюс, защото някаква подкрепа все пак, защото ако го нямаше пак и Европейския съюз, може би съвсем вече щяха да... Може би щяхме да търсим някъде по полянки и по язовири. Да си жив и здрав, да. Ами, дори след една седмица имаме конгрес в Прага, където се събираме патриотичните организации от Полша, Унгария, Източна Германия, Чехия и Словакия. Целта на това е да направим една обща европейска организация, вече да я формализираме. Миналата година, март месец, бях пак на среща на патриотичните организации пак в Прага, където се взе решението да бъде изготвена тази организация. Вече ще го формализираме и ще го институционализираме. Какви са целите? Та организация с каква цел ще има? Борба с статуквото, борба с срещу предателите и за повече права на европейците в Европа. Да суверенните, т.е. Европа на отечествата, на Европа на Дегол, не сега на неолибералните точно доктрини. Да, точно така. Против мултикултурализма и за националните държави. Против разрушаването на националните държави, защото смятам, че в момента, може би, най-вероятно, и то много хора го казват и е, според мен е доказано, че Джордж Сорос цели точно унищожаването на националните държави, защото по този начин ще се превърнем в една хомогенна смес, както Съединените щати, и нищо ни няма да наобедини, както в момента, примерно, ние станахме, скочихме в Асеновград и излязахме, но защо сме българи? Това не наобедини. Ако нямахме този принцип, че сме българи и това, че наобедини, нямаше на какъв принцип да се обединим, ние да излезем на протест. Просто нещата ще да се развият по същия начин. Това е целта и на разрушаването на националните държави. Да няма тази сплав, която да нас съединява. И да сме силни, защото съединението прави силата. Разбира се, сам човек е само за... Да, знаем за къде е. Два на един метър е общо взето, да. Но в този смисъл, виждаш ли някаква... така да може да си взаимодействате с Вишеградската четворка, защото те като чили са най-нормално държащи се, как да кажа, да, това е думата нормално, защото другото е самоубийство. Точно това е и основната ни политическа, как да кажа, политическа насока. Политическата насока да са България да стане част от Вишеградската четворка, защото тези държави наистина гледат, които устояват правата на гражданите си, устояват суверенитета си и не се интересуват от интересите от на великите сили. Те не са просто техни изпълнители и подлоги, защото България има едно марионетно правителство. България изпълнява заповедите, каквото кажат европейските лидери, а пък европейските лидери според мен са подкупени от Джордж Сорос и те целят унищожаването на Европа. Защото, както видите, след тази мигрантска вълна, Великобритания може би е една от най-силните държави в Европейския съюз, с най-силна икономика. Тя напусна Европейския съюз и то главно заради мигрантите. Може да се каже, че изцяло англичаните гласуваха за Брексит точно заради мигрантите. Малко повече им дойде пакистанецът кмет на Лондон. Това нещо им дойде малко в повече, затова те гласуваха за Брексит. Аз работя с много англичани в търговията и съм говорил точно по този въпрос, но тези англичаните са категорични, че точно заради мигрантския наплив, заради насилието упражнявано от Европейската комисия върху Великобритания да приемат тези мигранти, те затова гласуваха против Брексит, за да станат независими от Европейската комисия. Има така добра вълна предвид на последните 25 години срещу неолиберализъм, защото виждаме, ето и Меркел има проблем с правителството във Франция, има движение в Германия, има движение. Тоест европейските нормални хора виждат на къде върви този неолиберализъм. Но все пак, това са хубави неща, които казваш, но да попитам и в личен план, какво се случва с делата ти там? Докъде се стигнаха с днешна дата за, там за бежанците, за Асеновград, за циганския побой? Първо за делото за свинските опашки, където
ги задържахме мигрантите на границата, които нахлуваха през турско-българската граница, което бях 4 месеца под домашен арест. Към днешна дата съм изцяло оправдан на последна инстанция, т.е. оправдателната присъда е влязла вече в сила и никой не може да твърди, че аз съм извършил някакво престъпление. Чувстваш ли реабилитация по други начини? За набеждаване, за какво ли не? Мислих да упражня правата си по закона за отговорността на държавата за вреди. Не защото искам да сред собствената си държава. Плюс това ми смятам, че това нещо... То да ни е съдища държава, която е мащиха и си позволява репресии спрямо собствения народ. Според мен трябва да се съди до дупка. Защото ако се осъдя държавата, няма да накажа лицата, които бяха отговорни за това. Искам аз, ако един ден имам някаква власт, ще упражнявам правото на регрес на държавата срещу служителите, които са били виновни за нарушенията. Защото държавата до сега нито един път не си е упражнила правото на регрес. Хората, българските граждани, които са репресирани, те осъждат България в Страсбург. България ги плаща от данъците на гражданите, които работят, но държавата не упражнява правото си на регрес прямо от должностните лица, които са причинили тази вреда. И затова реално тях не им пука. Тях не ги интересува това, че ти последствие ще бъдеш оправдан и ти последствие ще осъдиш държавата, защото това не бърка в техния джоб. Те изпълняват поръчката от правителството. Те имат гаранция, че към тях няма да бъде упражнена никаква... Да, ама ти, предвид на цялата тази организация, на теб ти трябват средства, пътуване, срещи, разговори, може би тия пари да ги вложи в това. Аз не казвам да си купиш джип, те да знам, примерно. Точно за това, точно това тръгна да казвам, че най-вероятно ще упражня тези права, точно за да ги вложа в тези организации, тези пари ще отидат главно за благотворителност, за организирането на всички акции и инициативи, които организираме. И те са главно благотворителни. Главно благотворителни и срещу статуквото. Така, последно време много скандали пак около оградата, Великата ограда. А кога беше последно там? Каква е истината? Защото снимките били пък фалшиви, пък фотошоп било, пък... От първо лице какво може да ни кажеш? Точно в деня, в когато беше изнесена тази информация от Елена, да. Аз постоянно ходим почти на границата за лайни на мигранти. Вече не правим клипове, защото си изпатихме. Да. Но аз същия ден публикувах клип, в който показах, че наистина ограда няма. Има места, където няма ограда. Снимах река Резовска, точно на българо-турската граница, при село Бродилово, където ограда нямаше. И може да бъде намерен клипа ми на моята фейсбук страница и моя фейсбук профил, където е публикувано и се вижда, че на самата граница на река Резовска, която е, може да се каже, че дълбока до кръста ми сега из есента, лятото пресъхва, стига до коляно. Това е единствената преграда между България, между Турция и Европейския съюз. И мигрантите напълно спокойно могат да се влизат. Тъй, че този клип може да бъде гледан и се вижда, че аз стигам до самата река и там няма ограда. Тоест оградата е направена избирателно след реката, а тази река е много лесно за преминание. Да. Тоест тук не може да се говори при тебе, че, нали, айди, ако Елена Йончева е обвинена, че е политическа заигравка, защото тя била от БСП, пък, нали, ГЕРБ... Знаете, но спомняте ли си лятото въпросния Валери Симеонов, който изгради оградата, че хванаха неговия главен координатор да прикарва мигранти, то с коли, които наподобяват на НСО. И в момента, в който полицията се опитала да ги спре на стоп-палка, те са подали звуков и светлинен сигнал с очакване да ги бъдат пропуснати като автомобили на НСО, но тогава е имало информация, че т.е. те са го правили многократно това нещо. И за мен няма абсолютно никакво съмнение, че Валери Симеонов е замесен в това, защото съм сигурен, че неговата координаторка със сигурност няма да прави нещо своеволно. И още повече, че поведението на лидерите на така наречените патриоти след задържането на въпросната координаторка, те казаха, че шали да изчакат решението на съда, че тогава да се произнесат по това нещо. Аз, ако съм патриот, в момента, в който заловят моя координатор да прикарва мигранти, ще... Първото нещо, което ще направя, да се разгрижича. И нещо повече. В тя самата, тя си признава, тя не е осъдена. Тя не е осъдена от съда. Тя си признава и изключва споразумение, че тя е прикарвала мигранти. Първо, че началото каза, не, това е клевета, и после каза, да, аз съм виновна. И освен това, че и патриотите и пригласяха.
те казаха, че не било доказано престъплението. Това е инстинкта на бандата сега, нали? Трябва да се защити. Аз смятам, че те в момента действат точно като една организирана престъпна група, която се защитава техния член, а не като една патриотична организация, която действа за някакви идеали и каузи. Защото не можеш да си патриот и да прикарваш мигранти. Няма как да си. Ти трябва да си неолибералист, мултикултуралист, ако прикарваш мигранти. А кое според тебе е най-голямото зло в България? Те са много зло, много са злините, ама как за тебе най-голямото или с кое нещо трябва да се почне, за да се почне да се чисти къщата? Апатията. Апатията на народа. На първо място може да кажа, че народа ни е обезглавен, защото изгуби интелигенцията си. Първо, че интелигенцията беше обезглавена след 44-та година. След това интелигенцията, която е на новото време, след 89-та година, всичките са пропъдени от България и работят в Западна Европа. Днес ходя, разхождам се и с университети, имам приятели, познати. Приятно ми е, когато отивам сред университет, виждам толкова млади хора, но става лошо, става ми много болно, като знам, че след няколко години тези хора, тези млади хора, тази интелигенция, тази мозъка на нацията, главата на нацията, защото ако отрежеш, вземеш интелигенцията на нацията, остава едно тяло, което обикаля, което върви без глава. Тези хора ще отидат да работят на Запад, защото никакви условия, никакви възможности за развитие не са им дадени тук. Аз смятам, че България трябва да се развива в високите технологии, да създават марки, да създават продукти, които да бъдат, както в Чехия има примерно Шкода. България няма никаква марка. Те разбиха икономиката, смисъл. Да, да. Но смятам, че високите технологии, най-важното, което е за едни високи технологии, кадрите, ние ги притежаваме тук в България и ги изнасяме за жълти стотинки. Ако ние осигурим работа и марки и високите, и производство на високи технологии в България, може би голяма част от младите ще останат в България, за да се развиват. Така, това ти си така, вижда се енергичен човек си, обаче какво ти коства това нещо? Това, когато си бил, нали, в ареста, размисъл, нали, има плюсове, казваш, подготвих се за изпита. Обаче чисто в така, като си направиш наравно сметка с съпругата си, като говориш, като си виждаш детенцето, какво ти коства, каква цена плащаш? Ами, лято 2016 и лято 2017 съм взети от сега, като за начало да започнем, нали, ако гледаме от материална гледна точка. Може да се каже, че психологически, емоционално мене ме въздействано по този начин, но въпреки благодарение на волята ми, която е за сега несъкрушима, продължавам по същия начин, но само аз знам какво ми е вътре и колко ми е било трудно да продължавам пътя по същия начин. Знаеш ли за нещо, за което съжаляваш? Не, абсолютно за нищо не съжалявам. Може да се каже, че съжалявам, че когато съм бил млад, съм бил малко по-буен. И в момента това... И Ботев е бил буен сега. Момент... Моми е грал, това, онва. И в момента използва това нещо, че може да се каже, че като съм бил млад, съм бил малко по-буен, да се каже, сбивал съм със справедливостта за жени, да защитя и така нататък. И те в момента го преекспонират това нещо, едва ли не изкарват, че съм побойник, хулиган, лумпел, престъпник, мутра и така нататък. Това са абсолютни лъжи. Всеки човек, който ме познава, много добре познава какъв човек съм. Аз никога не съм могъл, никога не съм мамил през живота си, но може се каже, че и Васил Левски е удрял шамари и Исус Христос също е удрял шамар. Така че... Божия гняв в петък с бойки изкарва от храма търговци. И аз съм също кръстен на моя свети, свети Петър, който също е бил много боен. А майка ти какво казва? Тя, милата, сигурно, айде, съпругата те обича, любов, млади сте, по друг начин изглежда света, но майката има други страхове. Майка ми може би обира най-голямата част от негативите от цялата тая дейност, защото тя е възпитана по различен тип, тя е 45 набор, тя е възрастна, тя не е млада. Може да се каже, че е живяла в това време, в където не така да се говори за някой по телевизията, е било ужасен срам и тя го приема много, много емоционално и тежко го изживява. Но смятам, че е силна и ще го издържи. Надявам се. Но... Липсва ли ти баща ти, липсва ли ти? Каква връзка имахте с него? Разбира се, баща ми много ми липсва. Баща ми е човека, който ме от малък ме запали по историята. Той ме научи да бъда честен. Той ме научи да мразя несправедливостите. Той
може да се каже, че той ме изгради като личност почти изцяло. Той още от малък като бях, взимаше при него, говореше ми, разказвал ми за комунизма, за фашизма, за демокрацията, за капитализма. Като мъже, на какво ти научи баща ти? Баща ми, той на времето, когато е бил млад, е тренирал бокс. Покрай него записах да тренирам бокс. Той винаги е смятал, че истината и правдата трябва да се защитават, а пък по някой път и с физическа намеса. Защото това са висши ценности, които трябва да се защитават по всички начини. Ако няма друг начин, ако трябва и с юмручена намеса. Имаш ли някакви страхове? От какво те е страх? Всеки човек, нали, си има своите слабости и страхове? Страх ме е, че няма да бъда разбран. Страх ме е, че това, което правя и това, тези огромни усилия, които полагам и изпитанията, които понасям, няма да бъдат разбрани правилно от хората, тъй като се води една злостна медийна кампания срещу мен. Едно медийно затъмнение за всичките добри неща, които правим и при експониране на абсолютно всякаква, всички възможни лъжи бяха изляти тонови помия срещу мен. Но смятам, че умните, интелигентните хора виждат, че аз съм искрен, защото най-малкото, ако бях фалшив, ако бях подлога на някой, тези хора... Сега щеш да лъсни, щеш да си има разочарование. Тези хора никога не лежат по арестите. Може би за това така системата си тук, който иска да те смачка, защото хората в теб могат да препознаят автентичен лидер. А нали точно ти казваш най-голямото зло – апатията. Защото казват ми, няма кой бе Бойко, няма кой бе Бойко, това е. И да, и това го има. Смятам, че точно заради това го правят и те не го правят, нали, по самоволя. Това е просто диктувано от правителството. Не страхуваш, че могат да те застрелят нещо? Ами смятам, че това е следващата стъпка. При положение, че два пъти вече се опитват да ми скълъпат политически фалшиви процеси, цирк. За мен е един цирк, се разиграва едни роли, един предварително разигран театър. И втори път това нещо не сполучва, защото злостната медийна кампания за Асеновградския случай, въпреки всичко, излезе записа, в който се вижда и може да се каже, че една голяма част от България го е гледала този запис и знае, че аз съм невинен. Втори път те се излагат, защото първия път с свинските опашки бях задържан и към днешна дата оправдан. Сега за Асеновградския случай по същия начин се опитаха да ме очернят. Но пак хората разбраха, че това е политически процес, просто една репресия срещу мен. И ако вече, че след като два пъти са се опитвали, може би следващия опит е вече да ме ликвидират физически. И как тая мисъл, как я преодоляваш? Ами, може би както и мой прапрадядо и мой прадядо. По същия начин смятам, че това, което правя, е добро и хората ще го разберат. Важно е за мен един ден децата ми да ни кажат, че сме били боклуци. Да ни кажат децата ни, че сме били боклуци и да се гордеят с нас. Аз искам моето дете да се гордее с мен, а не да... Имаше една картинка в интернет преди, беше много силно ми въздейства тя. Имаше на една... Бяха... Илюстрацията беше на много жени с бурки, челите облечени в черно и едно русо младо момиче сред тях и отгоре имаше надпис «Дядо, защо нищо не направи на времето?» И тази, може би тази картинка силно ми въздейства и смятам, че това нещо, което правя, е правилно. И един ден децата ми ще се гордеят с мен, както му е прапрадядо, въпреки че е напуснал живота си преждевременно. Сега съм изключително горд, че съм негов наследник. Кръвта ти тече така неговите каузи, неговата повеля за българщина, за родина, за род. Каква е твоята мечта в български план, българската ти мечта и личната ти мечта? Българската мечта е да живеем в едно чисто и свято отечество, такова за което Васил Левски си е дал живота. На първо място трябва да привлечем интелигенцията, която изгубихме, защото аз съм говорил с много българи в чужбина. Те казват, че са, може да се каже, че те са по-големи националисти от българите, които живеем в България. Те искат да се завърнат в България, те изпитват огромна носталгия към България, но техните думи са, какво ще правим в България? Ние издържаме семействата си от тук, защото те работят и изпращат пари в България. И това е факт, че българската икономика, голяма част от икономиката ни се...
Националните статистики казват най-големи инвеститор в кавички са мигрантите, които дават пари тук на роднините си. Те нямат избор да се върнат. За мен основното нещо е да ги привлечем, да им дадем възможност за развитие, за да можем да ги привлечем обратно. Защото сме като нацията ни се обикаля като тяло без глава и само като кокошка, като удариш главата, ти почва да пърха с крила. Това сме в момента българската нация, защото е обезглавена. Елита ни е елита, българския елит, истинския елит, а не този фалшиви елит, който ни наложиха в БКП и Държавна сигурност, той избяга навън. Той в момента работи за чужди компании за жълти стотинки и е изпърен по тежката чужбина и на горбет. Това е основното и най-важно нещо. Другото нещо е да не допуснем България да се превърне в бежански лагер, защото това нещо би вече заличило нацията ни при тази демографска криза и при тази ниска раждаемост. Една от другите цели е стимулиране на раждаемостта на българките, но трябва да се формулира правилно това нещо, за да не се каже, че има дискриминация спрямо ромите, срещу циганите. Като може да се формулира, че всяка жена, която ражда под 18 годишна възраст, загуби правото си да получава социални помощи. По този начин не го обръщаме на етнически принцип социалното подпомагане за децата и майките, а на принцип на... То при циганите няма на практика демографска криза. То при българския етнос има демографска криза. И то катастрофа. Така че... Ние се смаляваме изцяло, но тъй като сме част от Европейския съюз и ще бъдат налагани огромни санкции, ако ние изнесем закон, в който казваме, че българския етнос ще бъде стимулиран, а циганския няма, може да го направим така, че който ражда под 18 години, българите не раждат под 18 години. А пък циганите, които раждат под 18 години, губят под животно правото си на социални помощи. И по този начин най-малкото и ще спреме тази практика на превръщането на децата в банкомати, защото циганите раждат децата, те са реално деца банкомати. Те раждат ги и получават една дебитна карта, която теглят помощи и те го правят точно заради това. Което... Не от който е да е баницата, от който е дава. И т.е. в България конфликта не е етнически, а е социален, той е икономически. Българите не са срещу циганите. Ако си работи, ако си учи, ако си спазва, си плаща данъците, никакъв проблем нито с турци, нито с цигани. Но тук статуквото, те наречените випови лидери правят така да се ни разделят на този принцип, защото нямат справедливост, няма честност. За турците искам да кажа нещо, че турците не се поддават на тая пропаганда, която се циганите лесно се поддават. Турците познават исляма, той техният ислям е миролюбив, те са българските турци, които по-голяма част от тях са помаци, някои с турско самосъзнание, други с българско самосъзнание, но всъщност те са мюсюлмани. Те са против Ердоган, те са против Турция, те не искат да са част от турската държава, така че тях не можем да ги приемаме по същия начин както циганите, те са част от нашето общество и е грешно да ги отделяме от нашето общество, тъй като те са и по-голяма част от тях са работливи, интелигентни, добри, ни крадат, ни изнасилват. Ромите, те са бедни, ниско образовани, при тях лесно срещу... Лесно са манипулируеми. В момента в Пазарджик, в Асеновград се практикува една ислямска секта, крайна ислямска секта, нурджийството. В Пазарджик беше кадърджийството, мисля, че беше в Пазарджик, което е още по-радикална секта. И това в момента се проповяда главно на цигани. Защото турците не се подават на тази манипулация и на тази пропаганда, а циганите срещу 100 долара или 100 евро, които получават на седмица, ни ядат свинско месо, слагат бурки на жена си на главата, носят бърди, това нещо го правят за пари. И след едно-две поколения, тъй като тяхното поколение се завърта бързо на 10-12 години, те раждат рано, може да очакваме и атентати тук, колко е, няма да е много трудно да бъде... промит мозъка на някой циганин, да бъде опасен с бомби и да прави някой атентат. Някой път не ти ли умръзва или как не ти ли става тежко и да кажеш на жена, отиваме, ще се борим отвънка, смисъл да напуснеш държавата? Не, никога не съм го мислил това и смятам, че това е моята родина и трябва да умра тук, и макар че аз дейностите си ги развивам и извън да България, но моето място е тук, всеки камък тежи на мястото си. И смятам, че наше задължение и наша отговорност е да променим нещо в държавата, в която живеем и за държавата, за която нашите деди са дали милиони жертви и тонове кръв. Мисля, че това е добър завършик. Ти да искаш да кажеш нещо на зрителите, не знам, може да си очаквал някакъв въпрос, а не съм ти го задала.
Ами, искам да им кажа на зрителите да се държат здраво и искам отново да кажа за тази нашата инициатива на Първи добро. Търсим координатори във всички градове, като приемаме, складираме стари детски дрехи, стари дрехи за възрастни, стари телевизори, храни като буркани, консервирани, консерви, също лекарства от първа необходимост, като аспирин, аналогин, парацетамол, прахчета, които ще бъдат склонирани и разпределени за най-нуждаещи си в тази наша коледна кампания. Всеки може да се включи, така може да намери информация на мой профил Петър Константинов Незамов или на моята страница Петър Незамов във Фейсбук. Там всеки ден се публикуват информация за нашата инициатива и се надявам максимално хора, максимален брой граждани да се включат в тази инициатива, защото всеки знае, че има стари дрехи, всеки може да даде нещо да допринесе, ако трябва и с транспорт, по някакъв начин, какъвто и да е, за да помогнем на множеството бедни и бездомни хора, които са изоставени от нашата държава и са бежанци в собствената си държава. Тъй като ние сме техни съграждани и бихме могли да им помогнем колкото можем. Никой не иска да вземе залъка от устата на децата, но всеки има възможност, колкото и да е малко, да помогне. Не приемаме пари, тъй като не искаме да утре да каже някой, че сме събирали дарения и сме ги присвоявали и така нататък. Събираме само в натура. Така че, и ако има някой с добри организационни способности, както и с опит в благотворителни дейности, може да стане наш координатор в Пловдив. Да живее България! Да живее България и смърт за предателите!